най-искрено да ви поздравя с постигнатите високи резултати от държавните зрелостни изпити, от държавните изпити за професионална квалификация. На всички вас да благодаря, че бяхте активни през тези 4 и 5 години в училищните, общинските мероприятия. Вашата активност показахте онова, което ви прави достойни възпитаници на Търговска гимназия Васил Априлов. И като начало на днешната церемония искам да обявя само това, че от 55 възпитаници на Търговска гимназия, 55 днес ще получат диплом за средно образование. Средният успех на ВИПО 2012 е много добър 5.01. От всички завършили ученици, 50 ще получат свидетелство за професионална квалификация. 22-ма по професия икономист менеджер, това са учениците от 12-я клас, специалност индустрия, и 28 по професия икономист от специалностите предприемачество и менеджмент и индустрия. Това са също едни отлични резултати за придобиване степен на професионална квалификация. Кариева и Стефани Николова получават най-високи резултати, среден успех от диплома отличен 5.98. За това, нека всички, които чуят имената си след тях двете, да излязат от тях, за да връча златните медали за достигнати от лични резултати през целия годишен срок на обучение и грамота, както на община Червен бряг, на някои от тях по повод на празника Зайче. И 4 май, така и грамотата, която връща педагогическия колектив за отлични резултати през годината. Моля, госпожа Таша да ви помага. Нека ви бъдем добре всички. Александра, ако ви бе първоля, и бе първоли. Заповядайте, добре. Само за да връчам медалите, без сметя, ако обичате, за да ни бъде по-удобно. Александър, 12-я. Thank you.
Вержиния Ленкова Върванова, отличен 288. Магдалена Трахилова Михайлова, отличен 568. Йоанна Мирославова Маринова, отличен 568. Василена Тошкова Начева.